студент на фирма посредник за набиране на студенти за работа в чужбина, като за проекта световно образование, даващ право на наши студенти да учат в чужбина. Ремонт на сградата на Военноморския музей в морската столица принуди работещите там служители да преместват архива. Мъжове във Варна пък учредиха клуб през миналата седмица. Как се става мъж и какви са основните признаци да бъдеш такъв, това ще ни разкаже капитан далечно плаване Йордан Динцев, председател на новосъздадения клуб. И също така, ние професията спасител и кои са основните проблеми пред тях преди старта на новия пролетен сезон. Това са само част от темите, с които ще ви запознаем, уважаеми дами и господа. Желая ви приятна компания и добро настроение. Към първата тема, към едни от предпочитаните места за летни студентски бригади са Съединените американски щати и Англия. Това посочват фирмите, които набират желаящи за работа в туристически отрасъл или земеделието. Какви са предимствата пред българския студент, избрал да спечели малко повече пари от